Здравейте, приятели! Намираме се в града на Софроний Врачански, Ньофит Бозвели, Георги Раковски, Петър Берон, Възрожденският град Котел и съвременният град Котел събрал момичета и момчета от цялата страна, за да освояват изпълнителското майсторство на народните инструменти и народното пеене. Изпълнители в нашия концерт са ученици от Котелското музикално училище. Копаница. На тамбури свириха Борислав Георгиев, Георги Петков, Димитър Георгиев и Димитър Димитров.